И здравейте на всички! Аз съм Георги от YTNTube и днес ще присъствам на първата част на специалния Event Retro Royale. В миналия епизод ви показах топ най-добри декове за Retro Royale. Ето този ще ползвам аз. Дано сме го запомнили. И да започваме. Първото е безплатно, а с всяко следващо ще струва 10 джема да започваме. Така. Това е дека с всички карти. Първо. Слагаме стрели. Второ, слагаме скелети. Трето, арчерки. Четвърто, минион хорд. Пето, барбериани. Шесто, мисля, че беше уич. Така. Седмо, голем. И в осмото, какво беше? Чакайте да се видя дека. Какво липсва? Нещо липсва. 4,3 е дека. Още едно нещо трябва да има, но не знам какво е. Чакайте отново. Да, и Бейби Драгана. Да, Бейби Драгана. Това е моят дек. Хайде да започваме първата битка. Дано да се справим много добре. С някой Хектот от Джорвар клан. Тъй. Започваме с комбо между Уич и Драган. И Бейби Драган. Да. С Уич и Бейби Драган. Започваме. Така. Още първата кула не е унищожена. Оставихме на 845 кулата. Сега започваме с нашите любими барбериани. Тъй като нямаме елитки, пускаме барбериани. Да видим дали ще пусне нещо. Този тук. О, да. Пусна. Бързо да унищожим кулата и ние унищожаваме. Така, пускаме и нашия любим голем. Така. Хайде. Да видим какво ще направи нашия любим бавен голем. Да ги разбием. 6. О, и този пуска голем. Доста добра тактика, наистина. Наистина ми харесва. Така, слагаме уичка. Бейби Драган. Така. О, вижте. Вижте, оставяме кулата. Дано да се справим. Да спалне. 552 остана демиджа ни на голямата кула. Пускаме арчерки, пускаме минион хордове. Пускаме скелети. Хайде, бързо. И първата битка е наша. Първата битка е наша. Вие присъствате на първата част на Retro Royale, където печелим първата битка с нашия оригинален дек. Една карта и 50 голд. И вече си спечелихме първият джем. Първията битка. 10 джема са наши. Колектваме ги и получаваме 72. Така, следващата битка получаваме Silver Chest. Да видим. Този е... то всички е 9 лева. Добре. Та. Какво имаме тук? 8. Добре. Отново с нашето добро комбо Witch и Baby Dragon. Дано да стане. Така. Добре, ще изчака малко да мини. О, този има рокет! Рокет, хора! Ужас, хора, рокет! Наистина не го очаквах това. Така, барберия ни пускаме. Трябва да си ги наваксаме, хора. Този изгубен демидж трябва да го наваксаме, като пуснем тук едни арос и започнем да унищожаваме кулата. Малко по малко трябва да стигнем до 5 победи. 5 победи и това ще бъде краят на този челендж. Да успеем в този клип. И ако не успеем, вече ще има втора част. Така. Пускаме голем. Да стане нещо.
Пускаме голем и Бейби Драгън. Хора, пускаме голем и Бейби Драгън. Той пуска великан, джайант, както искате го наричайте. Тук ни унищожи. Добре, че ни е унищожил голема, защото аз мисля да пускам едно комбо. Ето, първата ни кула е унищожена така. Да пуснем това с тези скелетчета и да го унищожим преди да е взел много демидж. Добре, унищожихме го. Първата ни кула е наша. Добре се справяме за сега. Тук вече става лошо. Така. Пускаме Арос веднага. Ароса веднага е пуснат. Пускаме тези. Пускаме и Барбериани. Дано да стане, хора, този път. Дано да успеем отново. Този път няма да пуснем голем, тъй като трябва бързо да действаме. Бързичко. Бързи действия. Остават 30 секунди. Така, остават 30 секунди. Водим го. Пускаме Арос. Така. Пускаме тези. Пускаме Арос тук. Ужас. Това е ужасно. Ужасно е. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и ние печелим втори матч, хора. Втори матч печелим с този дек. Направо не мога да повярвам. Дано да спечелим и Magical Chest-а. Ако не, ще се опитаме отново втора битка печелим. Без нито една загуба. 240 голд и 5 карти ще спечелим. Така. Получаваме Silver Chest-а. 50 голд. 1 еликсир колектор. И 8 мортора. Продължаваме нататък. Дали ще спечелим Golden Chest-а. Скоро ще свърши и първата част срещу някакъв mr.o. Добре, да видим какво ще стане. Така. Ще пуснем Бейби Драгън и Барбериани. Бейби Драгън и Барбериани, хора. Изглежда той ще пусне тук. Не, хора. Дали това ще ни бъде първата загуба? Не знам. Така. Искам да я пуснем, когато започне да стреля. За да може да ги унищожим тези неща. Давай. Не, пускаме Арос. Не, ще справим ли? Да. Пускаме ги. Не стана нищо. Не, само ще ни е първата загуба. Тук вече играта загорбява. Инферно Тауър пуска този. Не, хора. Първа загуба. Пускаме Барбериани. Идейно какво ще стане. Пак ми унищожават Барберианите. Имат Fireball. Добре, ще пробваме с другия ми дек. С Giant. После. След тази загуба. Явно този е много силен. Ще стигнем до 2 победи. Ако не, ще се опитаме отново. Пуснем голем тук. Стига, брат! Пак ли? Това вече не го разбирам. Брат! Не го разбирам, бе! Ти какво ще правиш? Ще ме разбиваш ли? Гачи гадния! Сега ми пускай тия! Гачи гадния, брат! Явно е много добър тоя. Вече втора кула ми взема. Какво става тук, гледай? Той ме разби всичко. 8, 7,
6. Гати фаербола! Загуба, първа загуба, хора. Клипаше първи 15 минути, първата част вече наистина малко се изнервих. Да сменим дейка. Така. Слагаме скапания Найт. Фаербола ще сложим на мястото на Бейби Драгана. Ще сложим Джайант на мястото на Голем. На мястото на Голем слагаме Джайанта. Ще вземем Бомбера да го сложим на това място тук. 3,9. Окей, сега да пробваме за трета победа. Да видим дали ще стигнем до 5 победи. Трябват ни 5 победи, хора. Та, ужасни карти. Не знам какво да пускам. Найт и... да, сега да пуснем един бомбър. Та, пускаме един Giant. Хиляда и 500 демидж са ни взели. Не знам какво може да се очаква. Това втора загуби да бъде. Не, заводихме го. Ето. Заводихме го, хора. Заводихме го. Сега. Пуснем барберианиче тук. Да видим какво ще направи това. Пак ме ги унищожи. Да пуснем Найти един бомбер. И да видим какво ще стане. Фаербол. Бейби Драган четвърти. Как, бе? Слагаме това. Всичко слагаме, хора. Той си го изхаби. Стига, бе! Брат! Сериозно ли ми го правиш, брат? Нарочно ли го правиш? Кажи ми. Не, втора кола ни вземат. Ужас. 8, 7, втора кула ни вземат, хора. Втора кула. Не. Това не го разбирам. Бяхме на косъм да победим и вече втора загуба. Не, хора. Добре, това ще бъде от мен. Очаквайте втората част. Абонирайте се. И ви чекам другия път. Довиждане.